Здрасти, хора, аз съм Нетко. Хора, сега ще отговоря на най-често задавания въпрос към мен: как да започна да тренирам своя планчо. Сега ще покажа 5 упражнения, които могат да ви помогнат. Това бяха 5 упражнения, които ще ви помогнат да стартирате своя планче. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се за моят канал, харесайте, споделете и напишете в коментарите какво искате още да направя като туториали. Чакай. Пако, за какво го правиш, брат? Стига, бе, Радо, стига. Това бяха 5 упражнения, които ви ще...